Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е господин Иван Хиновски. Познавате го, енергиен експерт, председател на Българския енергиен именен форум. Здравейте, господин Иванов. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря, че се отзовахте. Всъщност, конкретният повод да ви поканя стана едно ваше изявление и интервюто, което дарохте, че всъщност твърденията ни, че ние няма как да имаме собствен добив на природен газ, не отговарят на истината. И че е много възможно, тъй като има такива проучвания, да имаме количества достатъчни за десетки, ако говорим и за шистов газ, може би и за стотици години напред, спрямо сегашния ни добив. И сега, веднага въпросът е, ако е така, защо България не добива свой собствен природен газ? Добивали сме някога, но малко. Чирен, например, е било такова. Галата мисля, че имаше друго находище, което също е черпано. Малки. А, да, за голяма жалост това е факт, защото над България тегне една геополитическа орисия да бъдем вече зависими от а, чужди, чужди интереси. А, един а, изключително оптимистичен геоложки доклад разработен през 2011 година, получи гласност а, и той доказа, че България разполага с много сериозен ресурс от природен газ, а, дори в Северо-Западна България, за което се смяташе консервативно, че има по-малки ресурси, отколкото до, до Бруджанския възен. Оказва се, че точно там са едни изключително оптимистични ресурси. Сега, цифрите варират от а, 20 милиарда до 500 милиарда. 50 милиарда, големите резултати, големите цифри са за чисто добив, т.е. с фракинг. Ако се абстрахираме, да кажем, поради екологични проблеми, ние можем спокойно реалистичният токолистът за добив на природна газ между 80 и 100 милиарда кубически метра ресурс. Това значи 50 40 до 50 години собствено потребление. Ние сега потребяваме около 3 милиарда. 3 милиарда, да. Въпросът е, че тогава този доклад излезе на... Това е на изключително, изключително реномирана американска компания, известна със Тя е една от големите компании, които поручват и поручват а, правят такива поручвани в Съединените Американски щати. 2011 година, те от 2008 година се занимават с поручвани, но 2011 година излеза окончателният геоложки доклад, който е една изключително професионална, а, професионална разработка, в която и иллюстрират всички аспекти на, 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 на тяхното откритие. Това е наречената е, Етрополска шиста, това е свита. Това е един район, който започва Пленен Ловеч и стига до Пленен Ловеч-Враца. Носи името от геоложка, така се терминология е, Етрополска свита. Там има няколко детектирани много сериозни ресурси на природен газ в района на луковите глен, а... пещене и други, които са в този доклад. Ние тях цитирам, защото в този вариант на, на, на доклада се виждат цифрите конкретно за този район. Чакайте сега, ще ви прекъсна тук. Казахте, че от 2008 година са правени проучванията. Това разбира се. Предполагам, не са окончателните проучвания, смисъл не са направени сондажи за да се а геоложките проучвания, нали така? Да, геоложки проучвания. Добре. Те, те се свързват с, с, с сондажни сундажни проучвания. Да. 2008 до 2011. -та. -та. 2011, -та. 2011, -та. 2011 -та излиза окончателният окончателни геоложки доклад. доклад. Айде да се припомним какво се случи обаче в 2011 година. Колегите сега ще покажете ни кадри и ще ги коментираме. Това е ясно, кое се случва. Те, какво тези се случи? цифри разтревожиха изключително много Газпром и те, така да се взеха нужното да останаме зависими, т.е. организираха ни протести в България под форма, че това е не екологичен добив и 2012 година правителството, правителство, така да се под натиска на премьера Борисов, по него лично предложение, така говорят самите народни представители, прие мораторием, прие предложение от екологичните организации моратори върху проучванията и добива на всички видове, не само на шистолгата, всички видове природни ресурси. Един изключително рестриктивен закон, който уби всякаква инициатива в областта на, на, на проучването за минерални ресурси. Помните ли, господин Хиновски, че ние 2012 година сме се виждали с вас на заседание на комисията, тя се казваше КИПЕТ, Комисия по економическа да. политика, енергетика, енергетика и туризъм. Аз бях тогава главен експерт там и аз, аз бях един от частите в разработването на първият Протокол на, на, на тази комисия, която беше отхвърля мораториума. А пък аз бях току-що постъпил член на тази комисия. Приехаме за, за член като независим народен представител. И си спомням следното нещо. Поправете ме, ако някъде греша. В първоначалния вариант комисията беше готова да а, приеме проучването и добива на природния газ, включително и шистов. Да, да. Но и конвенционален. Така беше. А, след това изведнъж в последния момент беше внесло някакво предложение. Герб се огънаха. Интересно е, че и Мартин Димитров, който беше председател на комисията. Мартин сега е депутат от а, Демократична България. Тогава беше от Сината коалиция. Да. СДС. Беше председател на се. Интересно е, че Мартин Димитров също се огъна. А, неофициално говореше. Ми, те зелените много натискат. Ние сега трябва малко да. Но аз видях доклада, т.е. предложението, което в крайна сметка гласува целият парламент. И се изненадах от това, че ние, знаете ли, имаше, може би и още има, съмнение за екологосъобразността, още беше нова технологията, дали при шистовия газ няма да се замърсим земите и така нататък. Но ли всичко това е да. факт? Само, че ние бяхме оформили, т.е. така не бяха предложили текста на, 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 на мораториума, че ние на практика завърнихме и проучванията. И то не само за шистов, на практика завърнихме и проучванията и за конвенционалния так, газ. Така, така. Е, абсолютно. Добре, какъв? защо се случи това? Айде, аз съм бил новобранец, вие бяхте вътре в играта. Какво стана? Не, аз, аз бях главен експерт, аз не бях народен представител. Да, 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 е, но обратише. Тога... Всички наши опити да се, да, да, да се противопоставим на експертно ниво, дори в тази кампания. В този период а, а, бяхме две от страните, които обещаваха ресурси на, на природен газ. Сериозни. Това е Польша и България. Польша не прие такъв мораториум. Польша започва проучване, там не се случи, защото се оказа, че и економическите условия са самите шисти в Польша са много дълбоки и второ не са такава структура, че да, да позволяват е, економичен добив на, на, на газ. При нас нещата не бяха, въобще не, не, не станаха ясни. Чак сега, 2011 година из, излезе този доклад, но то никой не, не искаше да, въобще да го чете. Просто автоматично забраниха това, за което говорим с съвета. Добре, шистове. Разбирам, имало е съображение тогава, вълнение, много подозрение, че имаше такива информации, наистина. Че в Съединените щати, където се добива, се случили тежки технологични такива пробиви, аварии. Голяма да. част от това се оказа наистина, но тогава го имаш. Защо забърнихме и проучванията и, за, и за конвенционален газ? Вие сега казахте, че там, мали, поне поради тези предварителни данни, би трябвало да има десетки милиарди да. кубически метър конвенционален нещество. Този доклад беше поискано да, да, да бъде ревизиран от комисията, която прави проучванията и тя направи е, един окончателен анализ за добив а, резерви на, на природен газ без фракинг, т.е. без добив... Без, 600 без, 600 газ, без, без град, 86 милиарда. 86 милиарда, да. За е 30 години е потребление. Да, това е цифрата, която... Дори те два пъти да, да са сбъркали, три пъти да са сбъркали, това е след което всичко това изплаши изключително много лобитата на Газпром и също за мълча се, дори на тях им беше отказано, вижте, те, те внесоха 2012 година, внесоха а, предложение за приемане за, за геоложко откритие, което е по първата стъпка към искане на, на концесия за добив. И, и познайте какво се случи с, с това предложение. Беше отказано. И знаете ли с какъв аргумент? неефективен добив. Значи, компанията, която ще добива и предлага да, да добива природен газ, смята, че това е целесообразно. Тя самата ще инвестира в него за... за тя за... дава парите. Тя да. дава парите. И даже не говорим и за фракен в момента. Не. Българското правителство каза, че това е от отказа с аргументацията, че това е економически не целесообразен проект. Добре, нали разрешихме обаче а, сундажите и проучванията в черноморските ни блокове? За нефти, за газ? Това е друго. Значи, там съвсем, съвсем е... е, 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 е Реда е друго, защото всички страни в, в, в света добиват. При нас страха беше да, да не се замръсат а, спеку спекулира. Използваха се страховете на екологичите организации от, от страна на, на Газпром. Това, това е самата истина. Добре. А, сега и пак с Оговорката, че добре, добре да, да забравим още един път за известно време за фракинга. Но сега, поне при смената на положението, кризата за енергия, доставките на природен газ, цените му, няма ли да се замисли българския парламент и българското правителство да разрешат поне проучванията за конвенционален газ? Ние сме го предложили. Значи в серия от интервюта, може би, вие сте гледали и в референдум по БНТ, и в последствие в БТВ, аз, аз предложих с така много сериозно притеснение, че е крайно време мораториума да отпадне, да се от, отмени, което става с процедура решение на Комисията по енергетика, което да, което да приеме отпадането на мораториума, което, което решение да влезе в зал. Да, Обаче да се от народ, да, да. все още а, няма движение по този Ами как ще okay, има? Ние, между другото, има движение, защото аз говорих с членове на комисията и те поискаха да се организира един, една кръгла маса, да се представи пред обществеността резултати, състоянието на, на, на тези резерви, как са определени, какви са възможностите да, да, да се добива. И ние сме направили една организация за еднодневен семинар, на който ще поканим и много известни западни експерти, които да да потвърдят, че това е рентабилен добив. И си струва да се направи, особено в днешния период, в който ние сме в криза, в криза на доставките, така да, да се каже. Ще, ще си позволя да ви покажа, понеже споменахте референдум, мисля, че един е отказ от референдум, но вътре в самата управляваща коалиция, за жалост, има сериозен разнобой по, по, по темата. И тук няма да намесвам само без и в една от коалициите в управляваща коалиция е много интересен разнобой. И ето ви пример. Колеги, това е допълнителното, ако обичате. Последните над 10 години в България беше направено всичко възможно, основно от руското енергийно лоби, Да нямаме собствен добив на природен газ, да нямаме разнообразяване на източниците, бяха саботирани абсолютно всички проекти. Именно зелените салнежи, които през последните няколко години бориха всичко нова, България да бъде една по-добра страна за живеене. Бориха се срещу Гемел, срещу шистовия газ. Бориха се срещу Гемел, срещу шистовия газ. Срещу шистовия газ. Срещу шистовия газ. Вице-премиера Сандов и ми е министър на... Кво беше? Не среда. Околната среда и ми... водите. Околната среда е и водите. Да. Е водите, но той е вице по климата. По климат. да. И Иво Мирчев, и от Демократична България, само че един е от Зелените, другия е от да, България. Така. Малко ми, не вдъхва се... оптимизъм това. Вижте, логично е. А, ние сме го обсъждали и този казус с колеги с Иво Мирчев и, и, и дори днес с Влади Панев, който е зелен, който е зелен, обаче е разумен зелен, така да го наричам. Mm. Дори... Факт е да. Преди малко се разделихме с него. А, той смята, че е крайно време да се сложи край на този анахронизъм, да се, да се гледа в комисията и да се предложи отпадането на този мораториум. Мисля, че едва ли зелените ще имат силата да, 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 да попречат случай, тъй като стават те. Те са младсинство в, в парламент. И да, и още повече. Че, разум, а, здрав... ако пък и не става дума за, а, директно за фракинг. Да, има здрав разум. Аз съм разговарял с хора от Герпи, с хора от ДПС и с... А, и има такъв народ. Всички смятат, че това трябва да се случи и не знам кога. Зависи Въпросът е, сепен... ако сега отпадне това мораториум, в какъв срок обаче те не става отнеска за утре. Не, не, не става се. Може значи, да се започне доб... добив. Uh, Има коверент вариант да, да се стъпи на един такъв uh, на, този, на, на тези проучвания, но който и да е концесионера утре, който ще спечели, той ще иска да си верифицира тези резултати, ще му бъдат uh, и на него нужни две-три две, две, години, най-вероятно, ако не е същия този, uh, същата фирма, след което ще трябва едно 3 до 5 години да, да се подготви проекта за добив. Това не е проста работа, не е просто сипваш в кладенеца, сипваш. Взимаш кофа, вадиш вода. Mm. Така че е рано погледното. Аз си 5 до 7 години, разумни. Вероятният срок, в който може да започне добив. Да. Mm. 5 до 7, а може би и повече години, ако има съдебни обжавания и прочие. Съседна Румъния вече добиват, нали? И... Те се отказаха. че морския им добив загусува там по някакви неясни за мен е и юридически спънки, те добиват известно количество от сушата. Mm -hmm. Добре. Сега обаче, както сме изпанали в това положение, с спрен руски газ от Газпром, ще има ли накрая това, което се нарича диверсификация? Толкова много приказки се изприказвах. Аз като журналист ги помня тия е приказки от 20 години. Вие като специалист сигурно от повече. Това е толкова изтъркана дума. Аз дори я мразя и използвам другата дума, която е много по-ясна за България. раздообразяване на доставка. Да. Тя е по-ясна. Но постигна някаква преемственост. Всички я използват. Разбиращи и неразбиращи. Ние в МЕТ имаме м, така известни успешни стъпки в, в областта на диверсификация. Защото ако успеем наистина да, да, да почнем да, да внасиме регулярно възоснова на, на един дългосрочен договор за доставки на, на LNG, то ние можем да, да, да постигнем всъщност реално погледното това разнообразяване на доставките. Зависи до голяма степен какви са, са, са цените, но аз днес четох, например, едно съобщение, че цената на LNG в... Великобритания е паднала на 10 евро на мегават часа, който не ми се вярва. Това е срив заради огромното предлагане на LNG на борсите. И не е, в летния да обясним за зрителите. Все пак е втечен природен газ. Течен, да, е, е, ето с такива танкер да. се кара. Да. да, да Та, има е. и по-малки, разбира се, това са от най-големите. Да. Между от 80 и 100 хиляди тонни са. Това е което всъщност е, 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 Европа започва да, да, да прилага с, е, с оглед да се откъсне от е, зависимостта от руския природен газ. Тръмния газ. Защото Русия продава в Европа през тръби. То, а, нашите, ще... нашите доставки през тръби, той прочите азиарски газ и някакви други през Турция. Да. Турция се доставя от доста места. От 1 юли ще има ние разбрахме за, с голяма радост, че азерския газ от, от, от 1 юли се възстановява добива до доставките на, на азерски газ. Въпросът е, че ако, ако стане интерконектора с а, Гърция, това ще бъде идеалната схема за, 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 внас, за внос. Но другия вариант има, има една друга схема, да се направи а, прихващане на природния газ, който България внася, за... минава през България от Турски поток за Гърция. Гърция да, да взиме нашия азерски газ, а, който минава и без това и да а, през Гърция. И също време да, да ползваме на така наречени слопови сделки, прихващане от техния газ през Турски поток, който е, е вероятна схема и изисква така, и, и, изисква междуприятелство, споразумение, отчастие на три страни. Всички тези приказки, обаче, не на руски газ, не знам какво се не са ли малко, не звучат ли за специалисти малко? Ние, ние сме казали винаги, че не бива да се затваря вратата на, на, на Газпром, защото вижте, ще дойде време, 6-7 месеца, една година, две, Русия, аз съм убеден, ще се нормализира като търговски партньор и като енергиен партньор. И, и тогава, рано или късно, вие ще видите как всички страни, които в момента така внимателно подхождат, ще си сменят политиката. Ние не трябва да затваряме вратата, още повече, че не е ясно какви условия ще договори Европейската комисия като начин на, на, на плащане. мога да се оказа, че след няколко месеца. Перспективно ни, ли е това повече? наистина? А, Европейския съюз или поне повечето страни в него да се обединят като единен купувач и да се явяват да купуват по дългосрочни договори. Големи количества, защото сега с България 3 милиарда кубика и да не беше Газпром, друга фирма да беше, пак ще е да не извива ръцете. За, това е ясно. За мен това е утопия. Знаете ли защо? Значи, като идея е добре. Лъскаво звучи, макро доставки, но вижте как ще се разпределят тези количества. Тъй като има голям, голямо значение в, за цената, през какви газопродни минава, какви са таксите, какви са количествата, какъв е графика на ползване на този природен газ. Така че, според мен, трудно ще, ще се по постигне от гледна точка на арбитраж, спорове. Кой каква газ ползва, какви количества, в къв период. Факт е обаче, че ние летни период от време трябва да... да и нашия договор с Газпром трябва да, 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 да бъде гъвкав. Тоест, ние трябва да имаме опция в тръбен газ, но същото време трябва да имаме опция в течен природен газ, защото лятно време цените му падат драстично. И ние можем да използваме тези количества да, да пълним чирен. Или, и също да се ползва в България. И като заговорихме за цени, за финал, тъй като не остава само минутка и половина до края, цените на горивата, не само природния газ, но и това, което виждаме по, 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 по бензиностанциите, а, много приказки има около тях, много митове. Какви са фактите обаче? М какво, какво има да се случва от тук нататък? Знам, че няма как да гадаете напълно, но като специалист не мога да догадая, да, да, да Всеки случай има голяма доза необективност в цените, които нефтохим преработва. Самия факт, че а, петрола, сорт нефт, оралския Уралс. петрол, а, а, сорт орал, получава, а, от, има отстъпки. Фирмите, които преработват такъв газ, а, искат отстъпки от 35 до до 50 долара на барел. При нас те са много по-малко. Въпрос на политика е също така, ако ние, ако България, ако Нефтохим, даже има разни идеи, които са а, също малко утопични, да се вземе а, на оперативно управление Нефтохим. Това направи Италия, прави се в Германия. Тогава цената на, на, на горевата ще спадне определено, тъй като тези корупционни добавки в цената на петрол, който плаща нефтохим, ще изчезнат. там ситуацията е доста интересна и тя е интересна от повече от 20 години. Аз в телевизия скат да. на времето ярахме бой, защото го изнесохме не от първите. Още преди 20-те на години. Почти 20 бяха. Значи, техните петролни полета, заедно с другите, руски, продават уж нефта на една компания майка, която Днеждин. сега е швейцарската Литаско. Да. Но тя е на локал пак. Да, наукава, да. А, тя го дава на Нефтохим а, да го преработва, обаче да, под формата едва ли не наишлеме. Всъщност тези отстъпки не се отчитат. Все едно, че купуваме сорт бренд от най-скъпия. Да. Скай, го карат. Да. Печалбата остава в Литаско, в компанията в Швейцария, да. на локол, Когато хили, го преработим, те, те го взимат и го продават на собствената си търговска вериги. Тоест печалбите и от едното и от другото остават при тях, да, за нас да. остава преработката да, и, да. И, и нова печалба. Нали? Така? Да, така абсолютно Има много посредници, е, добре много не. посредници. Не, защо държавата не може да го спре това? Не е незаконно, ама имаме и златна акция. Има интереси също на управляващите до сега. Сега не знам дали може да се направи нещо, но до сега имаше сериозен интерес. Вие знаете близки връзки с шефа на, на, на Лукойл България. Златев, ама да, да, беше. После, те, те са голям вносител на природен газ. Те ползват 400 милиона кубически метри природен газ. Сега да видим какъв газ ще купуват. И, и от кой. М да. Трябва да приключваме наистина казахте предишните управляващи, но аз си че това е от повече от 20 години. Тоест правителството и на Сакско-Бургоцки, па Тройната кулице, па Борисов първи, па втори, па Вишарски, всички. Икономически. Имаше скандали по едно време по този Пол Дванио да. там в лека му помните... За данъчните складове. Еми... Икономическите Икономическите интереси в Лукал Нефтохим са устойчиви. Ага. Вие няма да го кажете, ама ще го кажа, когато това нещо не се случва повече от 20 години. При такива големи економически интереси на мене ми мирише тежко на корупция. Да. При най-различни данни. И, и, и интересите се препредават от правителство на правителство. Иван Хиновски, председател на Българския енергиен минен форум в коментар за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Много интересен и важен коментар според мен. Надявам се да мислите същото, уважаеми зрители.